Казвам се Митко, на 27 съм. Живея в София от последните 10 години. Защо имаш кашон на главата? Защото това е концепцията. Концепцията е такава, понеже повечето хора, които се снимат в тия клипчета, се страхуват да не бъдат нападнати заради това, че са гей. Определено имат основания да се страхуват. Тебе страх ли те? Ами, не е особено, така че ще го махна за сега. Ако може. Здрасти пак. Аз съм религиозен, православен християнин съм. Не съм възпитан така. Сам съм си избрал да бъда православен християнин. Разгледал съм различни религии, като съм бил по-млад и съм решил, че традиционната българска религия ми допада най-много като усещане за света. И освен това съм гей-активист. Според Българската православна църква хомосексуалността е смъртен грях. Тя не е дефинирана като гряха, само като гнусота, нещо, което е просто грешно спазване на каноните. Както са дефинирани яденето на миди, например. Разгледах сайта на Българската православна църква. Те имат по 3-4 новини на ден. И само 5-6 от тия новини за цялата година бяха светски. 4 от тях са били за гей въпроси и една от тях осъждаше остро събиране на някаква йога организация. Смятам, че това отношение на църквата определено е дискриминативно и определено е хомофобно. Аз оставам вярващ, аз продължавам да вярвам, че Бог е до мен и че Бог ме обича. Бих искал да мога да се уповавам и на институция, както много други вярващи хора могат. Бих искал да се чувствам спокоен в църква, но не се чувствам спокоен в църква, защото знам, че се чувствам мразен в църква. Това е едно от основните вярвания на православната църква, че жив човек не може да осъди друг жив човек. Това е работа единствено на Бог. Църквата не е агресивна, но тя служи като параван за тези, които са агресивни. Не знам дали църквата го осъзнава това или не го осъзнава, но крайно десните групи в България, неонацистите в България, застават за църковните идеали. И когато църквата е толкова ясно против гей хората и когато църквата сочи единствено гей хората, за агресивните наци хора е много лесно те да се насочат и да бият точно тази група. И от друга страна им е много лесно да си измият ръцете и да кажат това е морално, в смисъл тези хора са неморални, ние затова сме против тях. Те също не казват, че трябва да се избият тези хора. Те просто казват, че това е неморално, защото и църквата го казва. Но те освен, че го казват и от време на време убиват някого. Никой човек не се чувства достатъчно силен да убие някого. Никой я няма тази арогантност. Той го прави или защото е притиснат, или заради по-висока цел, по-висок идеал. За нацистите по-високият идеал, зад който застават, е това. Чистотата на нацията и религията най-вече. Нещата, които се случват в България, определено ме притесняват. В смисъл, нещата, които се случват на други гей хора, определено аз ги чувствам като заплаха за себе си. В смисъл, всеки човек, който е нападнат физически, аз това нападение го виждам като потенциално нападение срещу мене. Защото ми е ясно, че то не е лично, то е към всички гей хора и това можех да съм аз.